Стотици българи са готови да помогнат на Хитрино. От каква помощ обаче имат нужда жителите на селото? Василена Гръбчева с повече за това. Василена. Българският Червен кръст отвори сметка, на която могат да бъдат превеждани средства за жителите на Хитрино. Нова телевизия се включи в кампанията, така че може да откриете айбанът на сметката на страницата ни nova.bg. Другият най-лесен начин, по който може да помогнете на хората там, е като изпратите SMS на кратък номер 1466. При нас постъпиха сигнали, че в отговор на изпратен SMS са получили това, че средствата отиват в помощ на бежанците. Може да успокоим, че това не е така. Средствата отиват за Хитрино. Този номер беше даден на бежанците. В момента от снощи този номер вече е нулиран и всички средства, които ще влезат по него, вече ще се насочат към Хитрино. Не е необходимо да правим национална кампания за събиране от дела на дрехи. Българският Червен кръст разполага в момента всичко необходимо. Знае се, че ние реализираме една много сериозна хранителна програма европейска съвместно с Агенцията за социално подпомагане. Ние ще пренасочим част от тези храни към тези хора, така че всичко в момента е под контрол. Оставаме да следим ситуацията в Хитрино. Всичко за разследването и обгазяването на населеното място следете на сайта ни nova.bg. Не пропускайте и включванията ни в предаването Комбина.